Добре дошли. Радвам се да ви видя отново от името на министър-председателя господин Борисов и от цялото правителство. Добре дошли в сградата на Министерски съвет. В нашата среща се участват почти всички представители на Българския министерски съвет. На тази среща има само няколко министри, които няма да могат да присъстват, за което имат предварително планирано изслушване в Европейския парламент, в комисията Либе. Това са министъра на вътрешните работи и министъра на правосъдието, поради което няма да могат лично да присъстват на срещата, но те са представени, разбира се, тук и от своите заместници, и от главния секретар на МВР, а и вице-премиерите с ресор правосъдие и вице-премиера с ресор сигурност и вътрешен ред ще могат да отговорят адекватно на всички въпроси. Още веднъж добре дошли, за да не губим време. Давам думата на министър-председателя Борисов за кратко встъпително слово. Уважаеми господин премиер, заповядайте. Добър ден и от мене. Освен министрите, тук е и кмета на София. Добре дошли в България. Аз мисля, че и на работната закуска госпожа Павлова ви е запознала с приоритетите, имате ги пред вас. Целта на нашето председателство е, макар и мъничко, да се опитаме да допринесеме до по-силна, по-единна, по-отворена Европа. Проблемите, които съществуват, да се опитаме да ги придвижиме по-напред. И разбира се, тъй като сме в района на Балканите, да поставим и темата за Западните Балкани, а изобщо Балканите като едно място, което винаги възникват проблеми. Аз мисля, че има достатъчно въпроси, за да ви губя времето с дълъг увод. По всяка тема сме готови да ви отговорим. Така че още веднъж добре дошли и заповядайте. Жан-Жак Мевел, Ле Фигаро. Жан-Жак Мевел, Фигаро, вестник Фигаро, Франция. Your neighbor, съсед. Mrs. Pavlova, ви отясно, госпожа Павлова, каза днес, че България смята, че към нея се отнасят несправедливо по отношение к членството в Шенген. Имаме и Унгария от друга страна, където господин Орбан каза, че Европа трябва да слуша, също и Полша, че са вътрешни работи полските. Смятате ли, че Западна Европа не слуша Източна Европа и се отнася надменно към вас като малкото братче? И се отнасят несправедливо към вас в рамките на Европейския съюз? Не очаквайте от мен да говоря срещу държави в Европейския съюз. Моето веро и разбиране е, че Европа, колкото е по-единна с цялото си многообразие и различие, толкова е по-силна. И не случайно тя продължава да е най-доброто място да живее. Най-големият притегателен център за всички. В някои случаи, за съжаление, защото мигрантския поток е насочен към Европа, а не към други страни. Аз отнасям с голямо уважение към европейските институции и всички те са се произнесли, че България трябва да бъде в Шенген. България реално е в Шенген, защото пази възможно най-добре външните европейски граници. А интеграцията на българските служби с европейските е такава, че няма операция, няма тема, по която да не
сме се справили прекрасно или да няма и провалена от нас операция. Ние положихме доста усилия и с дипломация, и с допълнителни усилия по границата. И аз съм благодарен, че на съвета в Братислава единодушно всички колеги гласуваха допълнителни 160 милиона евро за българската граница, защото тя, освен сухопътна, и морска. Имаме Черно море, цялата му екватория и огромна сухопътна граница с Турция. Аз съм участвал на срещи на Вишеградската четворка, която дори се предлагаше да направиме и ограда на границата ни с Гърция. На този съвет в Братислава, а и на тези срещи, аз много съм говорил с колегите, а това са главно бившите държави от източния блок. Полша, Унгария, Чехия, Словакия и България в това число. Е, нямаше по-голяма радост за нашите народи, когато падна желязната завеса. Нямаше по-голяма радост за всички нас, когато Европа отвори вратите си и ни прие. Ако проследите брутните вътрешни продукти на всички тези държави, ръста на икономиките и това, което се случи благодарение на кохезионните фондове, кохезионната политика, политиката на присъединяване, програмите за конкурентоспособност. Когато сме си говорили с колегите, съм им казвал, аз помня каква беше и Словакия, каква беше и Чехия, каква беше Унгария, каква беше Полша. Помна Румъния каква беше. И помна много добре, защото съм живял тогава и в България. Банани се продаваха само за Нова година и то по 3 на семейство. В България не се продаваше Кока-Кола. Освен в специални само за правителството тогавашно магазини. Какво развитие има целият регион и нашите държави, откакто са членове на Европейския съюз. Начина, по който изглежда, а и хората живеят значително по-добре. Разбира се, не сме идеални. И аз специално се съобразявам много, когато колегите в Европа дадат препоръки. Дали комисията, дали парламента. В това отношение ние дори сме били много по-стриктни отново останали. Тук правя една скоба. Маастрихтските критерии, ако бъдат спазвани, ние щяхме да се разминеме и с финансовата криза. И България е пример за спазване на финансова фискална дисциплина. С нулевия си дефицит, бюджетния излишък, стабилния фискален резерв, един от най-ниските външни дългове в тройката сме на Европейски съюз, 3,9% ръст на икономиката, 6% безработица. На практика всички критерии, които Европа ни е задала като параметри, ние сме ги спазили. Действително, стана прецедент за България и Румъния, че все още не сме членове на Шенген, но това нас ни амбицира да работим още по-добре. И безспорно нашите граници се пазят възможно най-добре. И това са изводите, които са направени от всички, които са дошли в България. А помощта, която ни се отказа за опазване на границата и с техника, и с хора, ние високо оценяваме. Разбира се, че трябва да се отнасяме с уважение и към държавите донори, защото те не ги изкарват лесно парите
И всъщност това са пари от техните данъкоплатци, които влизат в фондовете на Европейската комисия. И тук действително трябва да има много ясен баланс и взаимно уважение. В същото време, да, целият наш регион, бивши източен блок и огромен пазар, и допринася много и в културно, и в финансово, и в икономическо отношение да бъде Европа по-силна. Във военно отношение на последно място. А и ако има слабо звено в Европа, дори една държава да е, това е проблем вече на всички държави. Така че аз приемам, че когато ни се отправят критики или забележки, то от загриженост за общата стабилност. Когато Гърция не спази финансовата дисциплина, няколко години съвети, извънредни съвети само бяха на тема финансовата криза. И макар и трудно, бавно, на Европейския съюз се справи. Така че тук не става въпрос кой да слуша някого или кой да зачита някого. Силата на Европейския съюз. Това е една свръхдемокрация. Това е съюз на много осъзнати държави и лидери, които освен собствения си национален интерес, винаги трябва да се опитват да зачитат интереса на другите 26. Включително сега и Брекзит. Ние сме длъжни да зачетем интересите и на Великобритания. Както и те наши интерес, говоря като цял Европейски съюз. Така че с една дума апелирам към повече толерантност. По-малко обидени да бъдеме и разбира се, аз считам, че и България и Румъния заслужават да бъдат в Шенген. И такова е мнението и на Европейската комисия, на Европейския парламент. Надявам се да бъде взето като решение на Европейския съвет. Благодаря. Благодаря, господин премьер. Благодаря на колегата от Фигаро. Имам един молба към всички вас. Моля всеки един от вас да се представя от коя медия е. Благодаря и да изключите микрофона, за да може да се изключат. Can you turn off your microphone, please? Thank you. You're welcome. Thank you. Griselda Pastor from Griselda Pastor, Испанско радио. You have one of the Griselda Pastor, Spanish radio. Испанско радио, Испания. Благодаря ви. You have one of the first governments to have an agreement with the right parties. Едно от първите правителства сте коалиционно с крайно-десни партии. Това лесно ли е по отношение на демокрацията? Може ли да коментирате? И това ли ще бъде бъдещето на Европа да се коалират с подобни партии? Най-хубавото нещо на демокрацията е, че отчита волята на народа. А волята на народа е такава, че подрежда политическите партии и ние трябва да се съобразяваме с тази воля. Иначе всеки лидер може да каже ми, моята политика е най-правилната, че изпълнява така както кажем. Това е друг строй. Това е режим. Освен това, отговорността на политическите партии е такава, че когато са на власт и когато са опозиция, да работят по начин, по който избирателите да им вярват. Затова едните ги наричаме системни партии, които години наред управляват и са опозиция, но техните избиратели знаят на какво може да се разчита на тези партии. Българският народ така подреди политическите партии в България. Заради доста пропуски в управлението на колегите от опозицията, Патриотичния фронт набра и гласове и показа резултати,
които преди не ги е показвал. Съобразявайки се с волята на народа, ние така направихме и правителство. До този момент колегите от Патриотичния фронт по никакъв начин в нито една от политиките си не са застрашили каквато и да е програма, доктрина на Европейския съюз. Напротив, винаги осъзнато сме знаели, че най-доброто за България е членството в Европейския съюз и НАТО. И към това, тази е червената линия, по която ние се движиме и по която нямаме никакъв спор. Оттам нататък в рамките на политиките, те са строго държавни. Едни искат да има по-високи пенсии, други повече въоръжение, трети инфраструктура, но това си национални политики. Това, което касае Европа, това, което касае другите държави, е, че ние като правителство сме приели европейските ценности и стриктно ги спазваме. Понеже министър на отбраната и вице-премьер е именно човек от Патриотичния фронт, най-добре и той да ви каже няколко дни. Уважаема госпожо, аз също искам да ви задам въпрос. На какво основание ви определяте коалицията Обединени патриоти като крайно дясна партия? Редно е, когато всички говорим за демокрация, свобода на мнението, свобода на изказванията, да бъдем коректни и да не слагаме клиширани заглавия, което всъщност не помага с нищо на решаването на проблемите. Коалиция Обединени патриоти, както каза и премиера Борисов, няма абсолютно никакви различия с политическите партии в България, които подкрепят членството на България в Европейския съюз и в НАТО. Да, ние имаме по-изострена чувствителност към проблемите на идентичността. Имаме по-изострена чувствителност по темите с нелегалната имиграция. Имаме по-изострена чувствителност по темите с нахлуването на радикални религиозни учения, течения и практики в България. Това не ни прави крайно десни. Апропо, само за справка, европейският депутат, който е от наше име в Европейския парламент, е в групата на европейските консерватори и реформисти. Това само за справка. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин вице-премьер. Следващите въпроси. Заповядайте. You're welcome. Здравейте. Атанасио съм от Кипърската агенция. Сътрудничеството с Турция, искам да питам, как си го представяте като председателство? Турция очаква конкретни неща, либерализация на визовия режим, митнически съюз. Ще качи ли тези теми напред в дневния ред през следващите 6 месеца? България като съпредседател на Европейския съюз, ясно си даваме сметка, че теми и решения се взимат от Европейския съвет, от Европейския съюз и то с консенсус. Пред вас мога само да поразсъждавам по темата. Защото за много от представителите на чуждестранните медии Турция е много далечна дестинация. Но за хората от Кипър, за хората от България, за хората от Гърция, а и за Западните Балкани съвсем не е така. Когато имаш до себе си близо 80 милионна държава, с развита икономика, с много добре действаща армия, не може да не забелязваш или да не отчиташ процесите, които стават там. А и Европа има огромен стокооборот с Турция.
Тук като сложим и борбата с тероризма, проблемите в Сирия, трябва да си зададем въпроса по два начина. Трябва ли да продължи да се влошава отношението на Европейския съюз с Турция? И размяната на такива остри реплики, които имаше, бяха просто ужасяващи. И то на най-високо ниво от много държави и в самата Турция. България има и малцинство мюсюлманско. Ние много внимателно отчитаме етническата толерантност, която имаме и към която се стремим. Не знам дали си спомняте възродителния процес в България 80-те години, когато над милион български граждани с мюсюлмански вероисповедания напуснаха България. Бяха отворени границите, бяха така притиснати от режима, че да напуснат България. Ако тогава не беше още силен Варшавския договор, събитията в Косово ще бъдат в България. Само че тогава просто и двете страни не посмяха да влезат в подобен конфликт. И се взе едно такова решение, се отворят границите и който иска да напусне България. Но над милион напусна. А беше един много тежък период. Над 1300-400 джамии има в България. И по линия на вероисповеданието трябва да се води една много внимателна политика. И тук мога да кажа, че набирането на такава избирателна скорост на Патриотичния фронт дойде именно и от страха от Турция. В същото време, ако си дадем въпроса и продължи да се влошава отношението между Съюза и Турция, Турция е южния фланг на НАТО. Това значи ли, че трябва веднага да започнем да преправяме военно-отбранителните си договори, планове? Аз винаги съм давал пример на Европейския съвет, когато беше студената война, България държеше близо 120 000 армия. С хиляди танкове, ракети на турската граница. И тогава по плановете на Варшавския договор България трябваше да държи 4 дни, докато дойдат допълнително армии да застанат там. В Европейския съюз ние нямаме такива планове. И ако Турция е толкова неприемлива за нас и продължиме тази политика, повтарям, ние се съобразиме винаги с европейската политика. Просто тази дискусия трябва да се проведе. Това значи веднага да преправяме общата европейска отбрана. Моето мнение е, че трябва да се опитаме по дипломатически път с нашия съсед, защото не беше много далече времето, когато премиера Давутоглу беше в Брюксел на среща с Европейския съвет. Тогава се подписа и споразумението за мигрантите и то работи прекрасно за България. А и за Европа. И това се отчита. Какво би станало, ако това не се случи и тази над 3 милионна мигрантска вълна, която е там, тръгне пред България и Гърция? И какви огради, и какви граници могат да спрат. Затова мнението ми е, че трябва да се опитаме, но пак казвам, на първо място, при общо решение, при общо съгласие, при ясно делегиран ни ангажимент,
да работим за подобряването на отношенията ни с Турция. Преди няколко дена президент Ердоган беше при президента Макрон в Париж. Външният министър на Турция на следващия ден беше с външния министър на Германия. Турското правителство направи жест към България, една църква, изключително красива, паметник на културата, която щеше да падне, желязна, много красива, на самия Златен рог се намира, да я възстановят. При няколко дена я открихме за всички, които искат да отидат да запалят свещичка там, да я направят. Така че, считам, че с спокойни, мъдри решения, отчитайки и рисковете, и ползите, можем да се опитаме да подобрим отношения. Разбира се, кипърският въпрос винаги е стоял, стои, но далеч съм от мисълта, че ние ще го решим. Винаги сме ви поддържали. Това ми не. Ако можем да подобрим отношенията, да ги подобрим. Благодаря. Заповядайте. Да. Филип Агре, агенция Франс Прес. Два въпроса по миграцията да ви задам. Вчера 7 държави от Южна Европа са се събрали в Рим да искат повече усилия и солидарност да се направи новата система за убежище, нов режим за убежище. Кажете ми каква е вашата позиция по Дъблин, дъблинската система и преразпределението също. Знаете, че някои от съседите ви силно са против това да се преразселват мигрантите. Каква е вашата позиция, моля? От една страна, за съжаление, от друга страна има и доста протоколи от европейските съвети, то преди няколко години, когато започна мигрантската криза. Тогава аз помолих колегите незабавно да отделиме необходимите ресурси, техника, хора и да осигуриме външните граници на Европейския съюз. И мигрантите да влизат само през контролно-пропускателните пунктове и да отиват там, където биват желани. Това са икономическите мигранти. Паралелно с това, тъй като Европа, ние самите, нашите ценности са такива, че за всички бягащи от войната, друг въпрос е, можем и на тази тема да говорим, тези войни достатъчно обмислени и добри ли бяха навсякъде, постигнаха ли ефекта, по-малко ли хора загинаха, но това е друга тема. Към всички, които бягат от войната, жени, деца, мъже, да бъдем максимално солидарни. Просто трябваше да ги разделим на две. Бягащите войната и тези, които искат да отидат да работят в Европа за по-голямо възнаграждение. Само че какво се получи? И тогава настоявах тези, които да се направят центрове близо до военните конфликти, защитени от Червен кръст, Червен полумесец, да се финансират от нас и съответно бежанците да стоят на сигурно място близо до конфликтите, за да могат след това да се върнат и да участват в възстановяването на своите страни. Тогава това не се възприе. И лавината дойде и завладя огромна част от Европа. Вследствие на това възникнаха тези непримирими конфликти, за които казвате, между една част от европейските страни, преди всичко Вишеградската четворка, и Германия, Австрия, Белгия, Холандия и така нататък. Започнаха с опити след това да се
търсят излизане от тази криза варианти и то преди всичко да ги връщат обратно там, откъдето са минали. Да, да, ма. Как си представяте на една 6-милионна, 7-милионна държава като България, където имаме и мюсюлманско малцинство, да започват да идват 10 хиляди мюсюлмани? Това ще промени и демографската ни, и въобще цялостната ни карта. Освен това, ние тогава казахме, добре, по квотния принцип 1200 души ни се полагаха, гарантирайте, че това ще бъде 1200. Утре няма стана 3, няма стана 5, няма стана 10. Защото по никакъв начин ние не сме спрели първоисточника на тази вълна. Тя продължава. И видяхте, че в Европа дори най-стабилните държави се разклатиха на базата на това. Изборните резултати, които се очакваха на много места, дори бяха критични, а на други са такива, че вие ни попитахте за България, но ние можем да попитаме и за Австрия. Днеска 12.30 с Себастиан Курц имаме разговор, защото искаме цялата 2018 година българското и австрийското председателство да премина като едно, така че като се захванат темите, да могат да се доискарат и в следващото председателство, така че да синхронизираме максимум дейността между двете държави. Така че, без да се реши кардинално въпрос, си реч мира в Сирия, мира в Ирак, нашата външна дипломация да почне да е по-активна, защото ние като Европа не можем да чакаме и да наблюдаваме само срещите на президента Ердоган с президента Путин, с иранския президент, с... където решават съдбите на военните конфликти. Или, примерно, в телефонен разговор между американския президент и руския президент. И в същото време ние се избиваме помежду си, защото за хубаво или за лошо от доста години съм на Европейски съвет. И аз помня какъв беше климата тогава, какъв е сега. Така ултимативно, така, как да кажа, напрегнато, не е било никога. И то заради тази тема. Оттам тръгва всичко. Оттам се влошиха отношенията. Защото по-малките държави искат да се запазат, да се спасат. Тези, които сме били под османско робство, изпитват истински страх от подобно нещо. И това в същото време пък да проявиме разбиране към държавите донори, които огромната тежест падна върху тях. Макар че съвестта ми е чиста. На всички съвети тогава започвах и казвах, колеги, нека да ги спреме извън границата на Европейския съюз. И човек по човек да се погрижиме за всеки. Този, който е икономически имигрант, да се върне обратно или да стои в зоната на сигурност. Жените, децата, семействата, разбира се, че трябва да ги помогнем. Но всичко да е под списък. И сега не искам да ви плаша, но през всичките тези периоди, колко ислямски бойци са минали. И по много терористични тактове, къде стана, понеже работим много добре с колегите от различните контрразнователни служби, се оказа, че са минавали през България, ходили са, били са се, връщали се, включително френски граждани. Да не говорим, че и тук в интеграцията в годините надали сме постигнали тези високи или желани резултати в интеграцията на тези хора, и то в най-развитите европейски страни. Така че тази тема и този спор ще тече през нашето председателство. Аз не се съгласих да направим граница с ограда с Гърция. Защото такава радост беше между България и Гърция, когато паднаха бариерите, когато паднаха границите. Сега по милион души българи ходят в Гърция, по православните празници половин Гърция идва в България.
Прекрасно е. И тогава им казах на колегите от Вишеградска четворка, това ние няма да го направим. И те направиха тогава, помогнаха на Македония, ако си спомняте. С Турция ние решихме въпроса. Повече от година, на практика, ние нямаме миграционен натиск и всичко, което се опитва нелегално да преминава, се връща обратно от центровете си. Да, може някъде да минат 5-10 човека, но обикновено на граница с Сърбия вече, докато преминат България, ги хваща. Благодаря. Hello, Yuri Kuchkevich from the newspaper Le Soir. Le Soir, тук съм, господине. Kuchkevich се казвам. Страната ви се заля през последните дни от сериозни престъпления, което от години ни напомня за стария проблем на България с правосъдието, проблемите. Това хвърля сянка върху председателството. Какво мислите? Смятате ли, че нарочно подбран момент за тези ужасни престъпления? И на второ място, по въпроса за корупцията. Закона срещу корупцията му беше наложено вето от президента. Може ли да кажете какви ще бъдат следващите ви стъпки и планове в тази област? Благодаря. Години наред нямаше подобно убийство. И аз истински се надявам, че службите ще стигнат и ще го разкрият. Говоря за това на бизнесмен. Шесторното убийство, няма държава, които да не стават такива убийства, по безспорен начин, и то само за няколко дни, хората успяха да, колегите от МВР успяха да намерят извършителя, да докажат престъпленията, и то по безспорен начин, заедно с прокуратурата. И преди 20-ти на ден имаше една стрелба по данъчен служител, който е един от добрите данъчни служители. Такива престъпления стават навсякъде. Важното е да бъдат разкривани. И аз съм убеден, че ще се справиме, защото трябва и технологично време. Знаете, има експертизи, има какво ли не. И трябва да се подредат правилно, за да могат доказателствата след това да издържат и в съда. Никога не е приятно, но особено това като шесторното убийство, надали има държава в Европейския съюз, пък ако вземе Съединените щати, стават почти ежедневно. Не, че това ни успокоява, не, че това ни харесва, но за съжаление, във всяко едно общество има такива психопати, които извършват подобни действия, които няма как да се предотвратят, а и за съжаление винаги са с много тежък негативен оттенък в обществото, защото се убиват невинни хора в случая. 6 души, а всъщност целият мотив му е, че не е могъл, не са му дали тази въпросната госпожа, Бог да прости, е чистила къщи на богати хора и искал да му даде ключовете, за да мога ги обере. Тя като не се е съгласила, там тръгва цялата работа. Така че аз вярвам в службите. За миналата година от 90 убийства, 89, главният секретар мога ме поправи, от 95 убийства в България, 94 са разкрити. За съжаление, особено в битовата сфера, това се случва. Що се касае закона за корупцията, антикорупционния закон, така известен при нас, той дава допълнителни възможности още по-експедитивно и бързо, не само да се бориме с корупцията, но и да се отнема и всяко имущество на тези, които са нарушили закона. Спора с президентското вето е кой да назначава
ръководители. Ние сме парламентарна държава и считаме, че трябва парламента да го назначава. Така че се надявам, може би утре ще се преразгледа ветото на президента и нека не предопределям как ще реши парламент. Благодаря, господин Бризов. Заповядайте вие да. Thank you very much. My name is Zoltán. Благодаря. Зонтан е от Унгария. Господин министър-председател, кога виждате държавата ви да влезе в еврозоната? Втори въпрос. Не се ли притеснявате, че след 2020 година България и новите страни членки ще получат много по-малко пари от Европа заради съкращаването на кохезионните фонди и фондови общата селско-стопанска политика? Благодаря. Що се касае за еврозоната, ние сме водили с Марио Драги, председател на ЕЦБ и с много финансисти. Разговори, ние нашето домашно сме си го направили. От началото казах, България има много голям финансов резерв, фискален, стабилен лев, валутен борд, златно обезпечение в Българската банка, ръст на икономиката 4%, ниска безработица. За чакалнята сме готови всеки момент да влезем, ако ни поканят. Работим активно за повишение на доходите. И за миналата година имаме 10-12% ръст на доходите. Стабилна банкова система издържава всички стрес тестове. И огромната част са големи собствениците, майки са от най-големите европейски банки. Така че съм оптимист в тази посока. Разбира се, не мога да го предупредя. А що се касае за кохезионната политика, това е най-добрата политика, която Европейския съюз е водил към новите страни членки. И когато с моите приятели от бившите соцстрани водя разговор, ако в момента столиците, градовете ни, магистралите ни, жепелините ни, пречиствателните ни станции, конкурентоспособността, заводите, които се направи, всичко се дължи на кохезионната политика. Развитието на аграрния ни сектор, на селското стопанство. Аз истински се надявам и завчера някъде си говорих с полския премиер дълго. Полша е велика страна. Аз съм убеден, че нейното ръководство ще направи всичко необходимо с Европейската комисия да изглади противоречията и да намерим добрия тон. Това е изключително важно и за стабилността, и за единността. И поне моето усещане от разговора с премиера на Полша беше, че те работят активно по тази посока. Защото когато се влушат най-много така отношенията, съм забелязал, винаги става индиректно, не казвам, да не ме цитирате грешно, но индиректно започва една да се говори за кохезионната политика. Защото на практика бюджетите на нашите държави действително зависят много и разчитаме много на тях. Особено, повтарям, в образователната инфраструктура, в самата инфраструктура, конкурентоспособността, програмите. А и сега, когато се заговори за общ фонд за миграцията, когато се заговори за общ отбранителен фонд, за ПЕСКО, а в същото време с 10 милиарда евро е по-малък бюджета на комисията, трябва изключителна толерантност и отчитане на нуждите на всяка една от държавата.
много усилия, но пак ще кажа, в света няма по-висша степен и висш стадий на управление демократично от това, което е в Европа. Парламент, комисия, съвет. С болшинство се взимат решения. Подобен тип управление изисква много осъзнати лидери, отчитайки интереса на всеки един от стоящите на масата на съвета. Не е лесна работа, защото стана модерно в Европа. Ако говориш срещу администрацията в Брюксел, ако говориш срещу общите европейски политики, това е модерно. Това излиза, че си смел, може да тропаш по масата. Да... В същото време обаче, така устроен Европейския съюз, той няма да може да работи така. А представете си, от 20, след като излезе Великобритания, от 27 държави, всеки от нас веднъж да рече, заради вътрешно политическо ползване, да сложи вето на дадено решение. Да каже, ето, аз се наложи. Колко съм силен. Как ще минат решението? Казвам хипотетично, но го има. Вече, преди да се говори по дадена тема, излизат мои колеги и казват, по тази тема ние ще сложим вето, абсолютно няма да се говори на тази. Кога е било това преди? И това ме тревожи. Затова считам, че колкото и да или звучи миролюбиво, но ние така сме устроени като управление. В големите геостратегически държави, които са водещи в света, управлението е друг вид. Или за президента, разпорежда и всичко се решава. Ако е нужно, още същия ден парламентът отива одобря решението. Ние, като сбор от 27, и то с развити демокрации всеки един от нас, просто трябва много-много толерантност и много внимателни да бъдеме в изказа. Защото след това думите остават, тежат, а Европа, в това число и Балканите, сме натрупани с толкова история от войни, кланета, убийства и разрушения, че само малко ни остава да се върнем назад, да почнем да си го спомним и ще имаме сериозен проблем. Затова ще положа много усилия, колкото и да сме малки и на фона на целия съюз имаме един глас, но да помогнем в кохезионната политика да няма драматични или драстични съкращения. Това мога да кажа, че ще положа максимум усилия. Ще се почувстваме действително след това много наказани или много тежко ще се отрази изобщо на климата на страните, които искаме все пак да догониме средноевропейското ниво, да бъдем действително конкурентно способни, а през този инструмент и доходите в тези държави да се доближат до тези в развитите преди нас тази посока държави. Разбира се, надяваме се да ни чуят. Благодаря. Има два въпроса на двата задни реда, след това колегата тук и след това вие, за да сме коректни. Така че моля първо господин отзад. Моля, подайте микрофона този. Ще отговорим на всички въпроси, така че нека това да не ви притеснява, кой откъде ще започне. Два въпроса има. Господин министър. Томас Майя. Австрийски ежедневник Der Standard. Колегата от Унгария пита за еврозоната.
Вие казахте, че ако ви поканят, ще сте готови да влезете в чакалнята. Президента Юнкер, председател Юнкер, каза, че иска България да влезе в еврозоната, колкото е възможно по-скоро, както твърдят договорите. Мисля обаче, че в договорите пише, че правителството трябва да подаде молба да влезе. Правителството на България трябва да подаде молба, за да влезе. Вие в следващите месеци ще подадете ли молба България да влезе в еврозоната? Втория въпрос. Казахте, че с Себастиан Курц сте говорил и помета. Сега в 12.30. Сега в 12.30 имам телефонен разговор с него. А говорихме преди 10 дена пак. Sorry, I didn't hear the first part of your answer. Okay. Казах, че преди 10 дена, преди Нова година, разговаряхме с вашия канцлер. По това, което казах, че ще работиме 2018 да има последователност в двете председателства, а днес в 12.30 пак имам телефонен разговор, не знам какво ще говоря. Така, въпросът ми накратко е, очаквате ли конкретно решение по проблема с квотите по време на вашето председателство или по времето на австрийското? Кога очаквате конкретно решение по квотите за миграция? По първата тема, ако ми позволите да дам думата на финансовия министър, защото това е деликатна тема и трябва да се говори внимателно с финансовите термини. Вероятно сте запознати с механизма, който изисква одобрение от Европейската централна банка за присъединяване към така наречената чакалня за еврозоната ERM2. Ние сме в интензивни разговори с Европейската централна банка и с държавите от еврозоната. Но това, което сме възприели като стратегия и тактика е, че първо трябва да получим уверение от тяхна страна, че са готови да разгледат в позитивен план нашето участие, присъединяването на българския лев към еврозоната, но понеже вероятно много ще се дебатира тази тема, искам съвсем накратко да очертая някои основни принципи. Ние, освен това, че отговаряме на формалните критерии, за които няма съмнение, тъй като те са статистически факт, от повече от 20 години прилагаме системата на паричен съвет и на практика българският лев е свързан с фиксиран курс към еврото. В този смисъл ние, за разлика от Черна гора, не сме заменили автоматично националната валута с евро, което е незаконно от гледна точка на договора за функциониране на Европейския съюз, но на практика имаме една квази парична политика, тъй като на практика Българската централна банка няма възможност да емитира свободно български левове, защото всеки един български лев е точно и конкретно фиксиран към еврото. В допълнение към това искам да уверя всички, че ние като малка и отворена икономика с добри финансови показатели по никакъв начин не представляваме риск за еврозоната и европейската система като цяло. И сме го показали не само заради традиционно стабилната фискална политика и ниските размери на дълга, а и заради убедеността, че присъединяването на България към еврозоната е част от възможността ние да постигнем по-добър растеж и да намалим рисковете, които нашите партньори в Европейския съюз разчитат, че биха могли да дойдат от България.
Тоест, тезата, че ние трябва да се присъединим към еврозоната тогава, когато сме постигнали по-висока конвергенция, може да се разгледа и точно наобратно, че присъединяването на всички държави към еврозоната ще я направи по-силна и ще може държавите от периферията да конвергират по-бързо към останалата част на Европа, което ще намали и миграционния натиск в по-богатите държави, тъй като хората ще живеят добре там, където са се родили, и ще увеличи солидарността в Европа, която понякога е в криза заради конкуренцията между севера и юга традиционно в последните години. Ние най-вероятно ще кандидатстваме в първото полугодие пред Европейската централна банка. Това са интензивни разговори, които протичат в рамките на правителството и с Българската народна банка, но съм убеден, че независимо какво ще бъде решението на Европейската централна банка, убеден съм, че България не представлява риск за еврозоната и ние сме един надежден и стабилен партньор, доста по-стабилен от някои други държави, членки на еврозоната. Благодаря ви. Благодаря на финансовия министър. Заповядайте вие. Извинявайте, първо ви мисля, че вие бяхте. След което колегите тук, така че заповядайте вие. Yes. Моля, дайте ми Между другото, само на втория ви въпрос, за квотите. Това е дълга тема, аз до голяма степен я захванах. Но именно от тук идва големия конфликт. Държавите, които сме на граница. Не може в един момент всичките мигранти да ни ги докарате тук. Не е логично, не е и честно. Затова ние, пак казвам, когато беше принципа на релокация, се съгласихме за 1200 човека. Само че до я зададахме въпроса. Тези хора искат да живеят в Германия, не искат да живеят в България. По 27, 8, 30 пъти имаме рекорди, в които едни и същи мигранти ги задържаме на границата, връщаме ги в центровете, те пак отиват на границата, пак ги хващаме. Харчим огромен ресурс, защото те не искат да остават тук. Те искат в Швейцария, ако може, в Австрия, в Германия. И когато говорим за релокация, тя не може да бъде насилствена. В противен случай, ние трябва да правим закрити лагери, където да ги държиме на сила под охрана, за да не бягат. Само че това не отговаря на нашето разбиране за човешки права. И затова предложих компромисния вариант да не ги допускаме икономическите мигранти до Европейския съюз, а ако Австрия има нужда, да го пуснем през КПП-то да отиде в контролно-пропускателния пункт, да отиде в Австрия. В противен случай той като отиде в Австрия, вие искате да ми го върнете на мен. Нали? Представете си самолети с мигранти, почват да идват от Австрия в България и ние ги, какво ги правим? Затова и отношенията ни с Турция, когато отговаря, трябва да включат и реалнистията. За да може, ако вие го направите, това пък ние да ги закараме в Истанбул. Иначе ще стане като тази, както Виктор Орбан казваше, играта Черен Петър. Може да остане в една-две държави накрая. Благодаря. Добро утро, аз съм от Арте, тук от Испански вестник. Пред вас съм тук. За Брексит да ми кажете. Как си представяте преговорите в рамките на съвета и как с госпожа Мей ще се разберете? Какво очаквате да се случи? Смятате ли, че октомври ще се разберем да направим договор или ще има план Б? Имате ли? Как си представяте преговорите за Брексит като цяло? Съм водил няколко разговори с Мишел Бърния, той беше само преди 15 дена в София. С госпожа Тереза Мей се видяхме в Лондон. Аз почвам отзад напред. Това, което трябва да остане непроменено, е работата на европейските и английските служби,
по линия на тероризма, пролиферацията, прането на пари или като цяло това, което в момента тревожи света. Във военната сфера, така както говорих за Турция като част от НАТО, Великобритания е основна част. Също трябва да бъде непроменена. Само преди няколко дни в София беше на посещение Лео, премиера на Ирландия, и те са изключително разтревожени как ще се развият процесите там. Госпожа Мей се надява на лесен Брекзит. Великобритания е велика нация. Аз имам свое мнение за решението да излезат от Брекзит, макар че с Девид Камерън, като си говорихме тогава, той беше убеден, че няма да успее Брекзита, но той за една нощ се преобърна. Има толкова много детайли, особено за общия пазар, които трябва да се решат с консенсус и във всички случаи, колкото по-бързо станем наясно. Но вече хубав развод няма и то обикновено струва пари и най-вече страдат децата, в случая по-малките държави. Първата голяма щета е 10 милиарда евро по-малко в европейския бюджет, което веднага виждате започва да влияе на отношенията между държавите, защото имаме обща селско-стопанска политика, кохезионна политика, отбранителна политика, миграционна политика. Те парите няма да станат да стигнат за нищо. Това е тема Брекзита, която надали има една държава, която би казала ние ще решиме или ние ще кажем как да стане. Не бъде обект на субективна преценка. Защото иначе се превръща в изключително силен инструмент, без каквито да било контролни механизми по отношение на него. Но ние в крайна сметка сме в председателство и дебатът по темата тепърва предстои. Ние ще дадем най-доброто от себе си за сближаване на позициите. Благодаря. Това беше вице-премиера господин Томислав Дончев. За да уточня, за да имате яснота, ако е говори на вашия въпрос. Госпожо, заповядайте. Всички ще имате възможност. Леници отшанен. Дженифър Ранкин от Guardian. Съединено кралство. Тази сутрин госпожа Павлова ни каза, че България иска да излезе от механизма за контрол и сътрудничество до края на тази година. По отношение последните доклади от Европейската комисия и осъдителното отношение на някои граждански групи тук в България. Този механизъм трябва ли да отпадне за всички страни от Европейския съюз, да няма такива контроли по отношение антикорупцията? Какво е вашето отношение към този механизъм? Аз го приветствам този механизъм. Друг въпрос е било, че дори е можело малко да се забави с някой месец приемането на България, докато не се реши това въпрос на времето. Защото когато една държава в условия на кандидатстване, когато цялото общество се е впрегнало да покрие и да затвори всички глави, тогава реформите стават лесно. След това вече много по-трудно се реформира, която и да е система, и вие го знаете, особено деликатна е съдебна система. Механизмът изигра и все още играе много положителна роля. И за радост и последния доклад отчита напредъка, който имаме в много сфери, а и с новото законодателство, с това, че променихме в България вече самите съдии, избират своето ръководство. Прокурорите избират своето ръководство. Никой не им се меси. Инспектората на Висшия съдебен съвет, който може това да го промени, който може да контролира. Плюс създаването на специализирания съд и прокуратура, който в ускорени срокове може да води разследване и да се стига до присъда,
са все инструменти, които са ни препоръчени и ние стриктно сме ги изпълнили. И не случайно и много и Жан-Клод Юнкер, и с Тимерманс, когато говорим, напредъка на България е виден. Стриктно се съобразяваме с това, което ни е споделено. В всяка държава има и недоволни хора. И това е, мисля, също голяма придобивка от демокрацията. Защото аз съм живял в време, когато това не беше възможно. Затова даже днес имаме 11 протеста. Просто искат всички да видят за това, което читат, че са прави, да ги видите и вие. Това е... Никой не е спрян. Имаме една национална телевизия и едно национално радио. И трябва, ако видите, особено националното радио, почти всичко е против правителството. До години наред. Абсолютно независими частни медии. Ние нямаме никакъв, по никакъв начин контрол върху тях. Накарайте и да ви направят извадка тук посолствата. И ако 95% от новините не са срещу правителството в националните медии, аз не знам дали има друга държава така. От сутрин до вечер. Считам, че това е абсолютно демократично, а да не говорим, че Фейсбук, Твитър, всеки пише, мрежите, няма новина, няма нещо, което в България да не е публично достояние и да нямат абсолютно права и свободи да ги разпространяват. И даже ми е смешно, когато в национален ефир излиза някой и казва, бе, тук е свободата на словото. Е, как говориш тогава? От едната телевизия, в другата и това месеци наред. И никой не ти е казал една дума. Така че, моля ви, ако има недоволни бизнесмени, олигарси, които сега не могат да крадат, а са си направили медии, за да си защитават това нещо, това няма нищо общо с журналистика. Има две държавни институции. Национално радио и национална телевизия. Идете си поговорете с журналистите там, да ви кажат какви са им предаванията. Дали някой им се е намесил ето толкова през години. И вижте им политиката. Ако не са 95% против правителството, съм готов веднага да седна да говоря с вас. Такава демокрация и такава свобода да се хейти всичко, което се прави, няма никъде. Но аз се гордея с това, че го има. Защото ние сме живели точно в обратното време. Така че механизма ще падне, когато си свършиме работа. Той не ме обижда, напротив. Радвам се, че го е имало, защото това много по-ускорено и бързо ни е дало възможност да си направим реформите. Ползваме опита на Европа и го правим. Така че в целия му вид, кога ще реши Европа, това е нейна работа. Ние първо трябва да си свършим домашното. И в последното, което да ви кажа, няма материален израз, по който държавата да не е в напредък, в който като показатели в Европа да не сме от най-добрите. Външен дълг от най-ниски, в тройката. Бюджетен дефицит от най-добрите. Нула, а годината завършихме с 800 милиона излишък. Бюджетен излишък. Нулева инфлация, стабилен фискален резерв, 3,9 ръст на икономиката, всички рейтингови агенции, Standard & Poor's, Moody's, Fitch, Международния валутен фонд, Световната банка, в докладите си пишат за ръста, финансовата дисциплина и напредъка на България. Във всяка област. Преди 3-2 години и половина направихме едно звено за борба с контрабандата.
тъй като България, разположена между Турция, Сърбия, Македония, Гърция, това беше контрабандата голям бич. Именно тя генерираше най-голямата корупция в държавата. Защото тогава влизат черни пари през границата, а знаете, един тир цигари или един тир с алкохол, какви пари генерират. Няколко правителства преди нас наеха английската компания, Crown Angels. Тъй като митниците не можеха да се справят в България. Нула ефект. Да не кажа и по-лошо. Нула ефект, по-лошо. Преди две години и половина най-сетне се умях. И ако трябва да ви се зададе въпрос, защо преди не успях, защото не можах да накарам финансовото и вътрешното министерство да заработят в синхрон години наред. Няколко години. Защото традициите в нашите служби, в нашите приходни агенции бяха от едно време всеки да крие и да си пази информацията за себе си. Тогава създадохме едно звено в службата ни за борба с организираната престъпност, в която командировахме по двама данъчни, двама митничари, двама души от контраразузнаването, от гранична полиция и свързахме всички масиви на служби, приходни агенции в това тяло от 12 човека. Само те имат достъп там, само те могат да се занимават. Вследствие на това, всяка стока, акцизна, влизайки в България, се контролира от всичките тези служби на самите граници, но и от мониторите в това поделение. Това даде възможност да събереме милиарди повече в бюджет. Финансовия министър може да ни каже колко са точно, за да не бъде голословен за тези няколко години. Това даде изключителен резултат. Не случайно вице-премьера на комисията Тимерманс, който се запозна с това звено и с резултатите му в доклада си, точно това е описано. Разбира се, далече не казвам, че сме идеални, че сме постигнали всичко, но сме амбицирани и трябва да ви кажа, че в следващите една-две години ще продължиме с същата сила и упоритост. И колкото и някои да не са доволни, ние върху не можем да позволим това да се възстанови обратно. Парите ни трябват бюджета, защото трябва да се закупи военна техника, за да отговориме на 2% на НАТО, да повишаваме доходите, да повишаваме заплатите и на полицаи, и на служби, които да се борят с тероризъм и осигуряват вътрешния ред, да повишаваме пенсиите, така както го правим, и да строим инфраструктурата, която гарантира на инвеститорите за радост все повече и добре дошли в България, лесния достъп до своите заводи. Мога да кажа на вашите читатели, че с английските служби и само преди 15 дена президента на Европол, който е англичанин, Ван Райт, с цялото си ръководство беше в София. Докато се видях с Тереза Мей, се видях с моите колеги от едно време с шефовете на английски служби. Нямат по-добър партньор от България. И първото и единствено, което госпожа Тереза Мей поиска, тук мога да я издам, е да продължиме българските служби да работиме така добре, както до сега, с английските и след Брекзит. И аз си го гарантирам. Благодаря, господин министър. Виждам тук две заявки за първо question, then you, and then the third one, and then one more. So we have four more, five, and that's all. Четири, пет, и това е край. Значи, go ahead. Първо тук господин, след това господина тук, след това господин отзад и дамата. Thank you, Christopher Strzemka, Polish Press Agency. Кристофър Качинка, Полската агенция. Отношения България-Русия. Българското председателство,
каква позиция ще има по отменянето на санкциите към Русия. Вероятно и това ще се обсъжда много в съвета. И накратко втори въпрос. Каква е позицията на България по отношение член 7? Има ли сериозна заплаха според вас за върховенство на закона в Полша? Когато гласувате за Европейската комисия, ли ще гласувате или против? По член 7 за Полша. Не случайно няколко пъти казах, че Полша е велика и важна страна. И българите, и поляците от векове се уважават, обичат и живеят заедно. А и всяко лято стотици хиляди полски туристи са в България, пък и зима. В разговора с полския премиер мога да кажа, че съм убеден, че Полша ще направи всичко необходимо, заедно с Европейската комисия, и за първи път този член 7 да не се разглежда на съвет. Това ще бъде и много опасен прецедент. И затова се надявам по-нататък във времето да се гледа, докато се направи необходимото отношенията да се подобрят. Не мога да кажа, че моите приятели от Полша не спазват върховенството на закон. Винаги, ако искаш да уязвиш някой, може да го кажеш. Надявам се комисията и полския премиер да направят необходимото, да не ни поставят пред такова гласуване. Защото и Доналд Туск от години, още от премиер ми е приятел, и с колегите от Полша, а пък в същото време ние трябва и безпристрастно да поставим тази тема на масата, ако се иска от комисията или от другите колеги. Не трябва да се стига до там. Това ми е позицията. Ако се стигне да гласуваме, тогава вече всички ще имаме безсънни нощи, кой как да гласува. Надявам се да не ни поставите на такова изпитание. А що се касае до Русия, темата е по-сложна. Много държави, тук понеже и колегата от Кипър отде, особено Кипър, Гърция, Унгария, сигурно и други, Чехия, Словакия, понеже ние като говорим за Вишеградска четворка, нали все едно винаги решенията са общи на четворката, но по тема Русия са диаметрално противоположни на Полша с Унгария, да речем. Ние също, тъй като в България, Русия има влияние. И то не малко. И антируското говорене на никой не му е донесло успех. А и народа не го обича. Не го харесва този тип говорене. Поне моето усещане е, че ние винаги сме били за Европейския съюз и за НАТО, но не сме били против Русия. Като народопсихология го говорим. Все пак говоря от мое име. Не искам утре някой да каже, Борисов казва така и така за народа. Такова ми усещане. Тези санкции до този момент са, какво да ви кажа, и руснаците свикнаха с тях, и ние свикнахме с тях, всеки си намери начин по който да работи. Но тези санкции държат будни. И затова и аз съм гласувал за санкциите, а и според мен всички колеги ги подкрепиха, защото тези санкции държат тази червена линия, че това, което се случи в Крим, не е правилно. Че в Крим трябва да се спазват минските споразумения. Че в Крим не могат да гинат хора. Че в Крим не може да има и в Украина убити. И докато този процес не се изчисти, те за това стоят. А след това вече трябва да се говори доколко ни е здравословно и доколко можем да налагаме и по-големи санкции. И това действително ще стане сериозен дебат.
Аз истински се надявам след изборите в Русия, защото същото, което говорих за Турция, също важи и за Русия. Както Турция е на нашите граници, макар че ние през Черно море имаме директно с Крим граница, също важи за прибалтийските държави, за Полша, които сте на север, за Русия. Когато имаш могъщ, силен и икономически, особено във военно отношение, съсед, по-добре е да сме в мирни отношения. Знам позицията на Полша, тя е най-рязката в Европейския съюз, и знам и позицията на другите десетина държави, които пък са за на обратното мнение. Пак с так диалог, когато 26 решения ръце трябва да се вдигнат, всичко трябва да се подготвя предварително, да се говори, да се зачете всяко едно мнение. Така че ние като съпредседатели да участваме в внасянето на предложението. А какво ще бъде решението, ще го взимаме заедно. Благодаря, господин Борисов. Нови отсилчване. Дела. По време на председателството ще внимавате и за политиката за разширяване. Как гледате на словенско-хърватския спор по въпроса за разширяването? Президента Юнкер се произнесе по въпроса. Каква е вашата роля в решаването на този конфликт? Словения, Хърватия. Аз тайно се надявах, че от многото въпроси ще има и един за Западните Балкани и за Балканите. Сега ще се опитам през вашия въпрос да се стигне и до темата Западни Балкани. Ако искаме да попречиме на Западните Балкани, този конфликт между Словения и Хърватия трябва да продължи. Ако искаме да попречиме на Западните Балкани да се интегрират в Европа, конфликтът трябва да продължи. Ще кажа защо. Съм против този конфликт, но повтарям, ни най-малко не изземам ролята да давам съвети или да се произнасям по една или друга държава. Съседи са ни, приятели са ни. Това си вътрешно техни отношения, но, за съжаление, резонират върху региона и съответно върху Европа. И докато има подобни конфликти, за разширение в Европа не може да се говори за Балкани. Европа, виждате колко проблеми си има, за да им натресеме още един такъв проблем. Затова между Словения и Хърватия трябва да намерят начин да се разберат, защото пречат на останалите. Ами утре, ако колегите от Европа кажат, добре, ама ако ги приемаме, придвижиме ги напред и дойдат вече на съвета да се разправят Косово и Сърбия, или Македония и Гърция, или Албания с Сърбия, или с Черна гора, говоря хипотетично, защо ни е този проблем? Ние вложихме много аргументи, че е по-добре да придвижиме напред Западните Балкани, да дадеме възможност за перспектива на хората и народите в този регион. Защото иначе те почват да бягат, напускат, регионът става по-ниско конкурентно способен, обезлюдява се, остава възрастно население, не могат да си изплащат необходимите пенсии, идват веднага популистски формации на власт. И ето ви един регион като Балканите, който, знаете, и войни са почвали от тук, а и само преди 20 години Косово. Знаете масовите гробове и всичко, какво се случи. И всички ние, като европейци, платихме милиарди за тази война. Много повече пари, двойно и тройно, отколкото
Предложението, което направих, то е за да подобрим инфраструктурата. И то по европейските коридори. Коридор номер 4, коридор номер 10, коридор номер 8. Да свържеме Тирана, Скопие, София, Белград, София, Солун, София. Това означава и за Турция. През Босфора и ЖП линията и тунела да могат да бъдат използвани за товарите за Азия. Свързаност на целите Балкани. И затова истински, аз мисля, че с хърватския премиер скоро имам среща, истински ще го моля да направят и да покажат воля, че Балканите, както примерно България и Македония направи. От десетилетия имахме спорове за добросъседство. Седнахме, подписахме един договор за добросъседство, нормализирахме отношенията. Убеден съм, че сега и с колегите от Гърция ще намериме приемливо решение да и проблема с името да го решиме. И ако Словения и Хърватия проявят мъдрост да го направят, тогава ще дойдем при вас в Европа и ще кажем, ето имате Балкани, да, много са взривоопасни, много са трудни, но все пак имат политически елит, който иска да се развива напред, да дърпа народите си напред, но няма да ви създаваме и такива проблеми, за да ги решавате. И това е най-безрисковото и най-ефтино на фона на всичко. Благодаря. Благодаря, господин Борисов. Може да се обърнеш към господин Зад? От Финландия, Пекка. По Западните Балкани да продължим, защото вие с много лидери говорите там. До каква степен тия хора от Западните Балкани ви казват, че са недоволни? Косоварският президент много рясно каза, че Европейската комисия е поставила Западните Балкани и ги е разделила на две-три групи и вече губи надежда, непрекъснато му местят финала все по-напред, не може да ги настигне на Сърбия, Черна гора, нещо се говори за 2025 година, за други нещо говори. Колко обесърчени са колегите ви от този регион по отношение членство в Европа? Притеснявате ли се, че ще има други сили, Китай, Русия, хората от Близкия изток също да имат повече влияние върху тези обесърчени от Европейския съюз държави? Ами вижте, ние имаме два варианта. Единият вариант, и той е най-безрисковия, и където хората на Балканите да видят, че Европа мисли за тях, това е, повтарям, най-безрисковото подобряване на инфраструктурата. Сега, ако тръгнем от София да отиваме до Черна гора, ни трябва един ден път. Или до Албания, ден и половина. С самолет 19 минути, 20 минути. Ако направим коридорите, за които говорих, ЖП линия с магистрала, това рязко хората ще го харесат, рязко ще го подобрят. Даже мога да си позволя, когато си говорихме веднъж с канцлера Меркел, и аз и го говорех това, и тя викаме, знаеш ли, че като се замисля, на времето, като събрахме двете Германии, първото, което най-искахме да видим и в ГДР, беше автобаните и супермаркетите. Това нямахме. Това беше Запада за нас. И вика, напълно те разбирам. И в България първо се хвърлихме да правим магистрали, защото нямахме нито една. Нито една от София до морето или. Сега имаме от София до Бургас, имаме от София до Истанбул, от София до Солун, от София до Белград. И веднага усещането е съвсем друго хората. Радват им се. Дават и допринаси за инвеститори, за бизнес и за... А и ние сме на кръстопът, това ни е много важно. Ако не го направим това, не случайно има формат 16+1, китайския формат. Тя беше в Унгария. Тая година е в България. И интереса и възможностите на Китай към региона за най-бързо влизане в Европа е факт. Защото е най-голяма нишата.
И ние ако не отреагираме като Европейски съюз на това, няма да се сърдиме след това. Защото като отидеш в Белград, казвате, това мост китайците, НАТО го събори, а китайците го построиха. Ама хората не знаят, че това са заемни пари и се плащат с лихвите. Но казват, китайците го построиха. А това е факт. Саудитския пръстонаследник има изключителен интерес да дойде в България и да заработи също на България. Повтарям, има във всички държави на Балканите и мюсюлманско общество. И много е важно то да се държи толерантно, да бъде така както е умерен и ислям, да не отиде в другата крайност. И много емисари, много такива духовни пастири в кавички ги обикалят и търсят да посеят зрънцата на радикалния ислям. И колко радикални бойци се върнаха от Сирия и с Балканите стоят сега. Ще кажете, далече са от Испания или от Франция. Далече са, но за един-два дена това ще дойдат. Така че на нас това ни е нужно да го направим. Ми Турция, когато отиде президент Ердоган в Белград, отиде с 200 бизнесмени. Спрямо Германия, Турция е слаба икономика, но спрямо Балканите е силна икономика. В отношенията, които имаме и в санкции с Русия, дали по линия на православието Русия няма да се възползва и да търси също влияние на България. И ние, като европейци, трябва да си отговориме. Ако ние не искаме да участваме в този процес за Западните Балкани, ще дойдат други, ще участват. И след това ще береме горчиви плодове за това. За моя радост, много от колегите, вече с които съм си говорил, абсолютно след това се съгласяват, че това е един правилен процес. До този момент не сме го разглеждали, защото Балканите са далече от вас. Имате си толкова много и вие какво да решавате във вътрешен план, че някакви Балкани. Колкото аз се сещам за Люксембург, примерно, или Белгия, айде за Белгия, че ходим в Брюксел. Вашите проблеми, чуваме ги, знаеме ги, ако зависи от нас да помогнем, да, но иначе те са далече като територия. Ама какво се ако казва в един момент, когато има криза в Гърция, става криза за целия съюз. Когато има криза в Косово, става криза за целия съюз. Това искам да помогнем да предотвратим с, разбира се, общо решение. Да кажем, приемаме ги, знам, че не може да стане. И не са и готови. Но да им дадеме перспектива, да кажем, ето, почваме от тук, след година, след две или пет, но тогава ще стане, ако направите това и това, трябва да им дадеме перспектива. Иначе просто ще наблюдаваме процесите и, както с войната в Сирия и Ирак, ще береме после и ние ще плащаме за това, което сме проспали. Надявам се да сме си извели поуки. Благодаря. Подгледайте. Да. И след което последен въпрос. Cécile de Courtiol, Le Monde. You have already responded to the question, but I will ask it again. Беше много добре отговорен този въпрос. Оценявам го. В Китай обаче има западни държави, които се притесняват за Джемини в Китай. Стратегията за настъпление на китайците по света. Източните държави са малко по-добре настроени, защото китайските държави в света с инвестиции, източните държави са по-склонни, западните са по-срещу това. Каква е вашата позиция? Аз мисля, че президента Макрон направи изключително силно посещение в Китай сега. А и като чух колко договори за колко пари са подписани, мисля, че са достатъчно щедри и западните в лицето на Франция и Китай като държава. Така че не мога да ги сложа под един знаменател. А това, че Балканите и бившите държави от соцлагера имат нужда от инвестиции,
Това е факт. Но да сложим на една везна това, което е направил Европейския съюз за нас с очакването, това е просто не е справедливо. Европейския съюз, държавите донорки и даже някой път колегите така ми се смеят, като кажа да, нали, да са живи и здрави в Европа, но всичко това, което добро се случи, е благодарение на европейските финансова помощ. Еми защо в София не е имало метро? Защото е скъпо. Сега имаме три лъча. Що по време на комунизма нямаме една магистрала? Защото е скъпо. Защо ЖП линиите са ни били такива? Или защо не сме имали пречиствателни станции? Сега береме плодовете на замърсен въздух, вода и така нататък. Но над 60 пречиствателни станции на България са направени благодарение на европейската солидарност. Така че да сравниме това, което Китай ще инвестира с инвестираното от Европа в тези страни, бих казал, дори е нахално. Милиарди, стотици милиарди Европейския съюз налява в нашите държави. И те за това и така изглеждат. Несравними. Помня Братислава как изглеждаше. Помня Прага как изглеждаше. Будапешта, Варшава да не говорим. И какво се направи благодарение на европейските пари. Едно огромно благодаря мога да кажа. Въпреки модата да кажа малко, обиждате ни, дайте още пари. Да ви обичаме повече. Много сте дали и ние сме дали, разбира се. Но това е силата на Европа, обединена. Това е като в едно семейство. Ако почнем да си мериме мъжа, жената, децата, бабата, кой колко е дал или кой е най-важен, това семейство се разпадна. Всеки по себе си в Европа е важен. И Германия с най-много пари дават. И Полша, и Унгария, и ние, и Холандия, и всички, които. Това е многообразие. И трябва да го пазим и да му се радваме. Никой не може да даде повече и не е направил повече от Европа, от развитите страни за регион. Да не говорим колко пари Европейския съюз дава и за Африка, за фондовете, с които подпомагаме там, за климатичните промени. Няма по-хуманна, щедра част от света от Европа. И трябва да се гордеем и се пазим. Благодаря, господин Борисов. Последен въпрос. Заповядайте. You're welcome. Ванса от Унгария, Могьор Немзет. Говорихте обаче какво е руското влияние на Балканите? Расте ли? Или е това, каквото очаквате да видите? Много е различно в България, в Сърбия или да речем Унгария, Полша, Чехия. Защото Съветския съюз там е ходил с танкове. Помниме чешките събития, унгарските събития. Това, което в Полша е правено. България, знаете, ние сме били 5 века под турско робство, сега по-съвремененото име османско владичество. Заради дипломацията го казвам. Страха на Балканите от тогава си е останал до ден днес. 5 века е много време. Ципрас иска да ги докара до 420 години, нали, да са по-малко робство, но надали е спора за живота с Алексис по тази тема. Векове. И при руско-турската освободителна война те ни освобождават. Даже 3 март, националния
празник е именно отчита това събитие. 4500 паметника има на загинали руски войници в България. А битките на Плевен, на Шипка са били хиляди хора са избити руски войници и финландски, и полски, и да не пропусна някоя държава тогава. Всички сте ни помагали. Краси Каракачанов, историк, мога да ги изкара всичките държави подред, които са ни помогали. Много са, за което сме благодарни. Но основната война е изнесла Русия. И те върху именно тази основа имат голяма подкрепа от население. А и да ви кажа честно, българите не вярват, че ако остане един конфликт на южната ни граница, друг освен те ще ни помогнат. Ако направите една, вие си поръчите социология из България, даже и на мен ще ми е интересно, понеже съм правил, знам усещането какво е. И понеже имаме колегите от Кипър като прецедент, лош прецедент, усещането на хората, че с остри декларации, с осъждане на дадено събитие, нищо не ти подобрява положението. Кипър е разделен. Дали така? Затова отношенията и влиянието на Русия е не за сметка на Запада, не за сметка на Щатите или Европейския съюз, а едно чувство на благодарност за това, което е направено и то е заложено в разбирането на хората. И то е неприемливо, непроменливо. И днес го има. И затова имаме много руски туристи, затова имаме. Те идват и си спомнят подобни неща. Затова ние не искаме да сме крайни, но и нямаме по дисциплиниран, твърд, лоялен член на Европейския съюз от България. Искам да го запишете. Защото когато беше кризата в Украйна, България спря изграждането на ядрена централа. Поне са огромни загуби. Платихме 1,3 милиарда, защото бяха произведени реакторите и те сега са в България. Спря Южен поток. За да не обиколи Украйна, за съжаление, НАТОвска, Турция, Гърция, Италия го направих. Затова ние имаме претенциите, че сме били лоялният член на Европейския съюз. И затова толкова спокойно говоря за Русия. Освен някой от вас, ако рече преднамерено да напише нещо подобно, затова толкова внимателно го обяснявам. Да напише тогава и това. И петролопровода Бургас-Александрополос, сиреч три проекта. Ядрен, газов и петролопровод. Заради Украйна криза. Милиарди ще ти понесе. И за съжаление, колегите от Турция, Гърция и Италия не се съобразиха с това. Затова имам претенциите, че по-лоялен член на Европейския съюз няма. В същото време вървеше Северен поток 2. Но да не нападна някой да има негативна статия за това. Когато България твърдо спазваше споразуменията, други не ги спазваха. Други държави, много държави, големи държави, даже въртяха едни колелета. Тези, които си позволяват някой път да ни говорят и на нас за корупция. Но, нека да сме заредени с оптимизъм. United we stand strong. Съединението прави сила. И това е нашия девиз, виждате го на нашия герб. На български пише Съединението прави силата и понеже според мен това е най-важното за Европейския съюз, решихме и това да бъде нашия девиз за Европредседателството. Съединени са всичките си и лоши страни, и хубави страни, но заедно сме най-силното нещо в света.
И само такива може да остане. Благодаря много, господин премьер. Нали не остана на никой неотговорено на въпроса, че ми е... Благодаря. Всички въпроси бяха отговорени. Благодаря на колегите. Благодаря, уважаеми гости от медиите. Сега продължаваме тук с индивидуалните интервюта, които имате с моите колеги министри. Желая ви успешни интервюта и ще се видим с вас малко по-късно в 1 часа на нашата интерактивна изложба. Успешни интервюта, успешна работа. Благодаря на всички и приятен ден.